Сега малко за нашия университет в Нова Зеландия и нашия научен институт към университета. Нова Зеландия е нещо като на край света. Много далеч е от всякъде. За да дойда във Варна, ми трябваха 24 часа. Едно дълго, но и хубаво пътуване. Обеден съм в това. Окленд е най-големия град в Нова Зеландия с близо милион и половина души население. И както можете да видите тук, само централната част на Окленд е застроена с високи сгради, а по-голямата част от града е ниско строителство. Градът се простира върху 90 км по дължина и около 60 км широчина. Нашият университет е втори по големина в Нова Зеландия. Той е относително млад университет. Получи университетския си статус едва през 2000 -та година, така че е само на 18 години, а преди това беше колеж по технологии. По-настоящем в университета учат 20 000 студенти в няколко факултета. Един от най-големите факултети е този по медицински и здравни науки със своите 6 000 студенти. Тук виждате корпусите и членовете на екипа на нашия институт. Тук най-важните хора Бих искал да започна с малко въведение в историята на епидемиологията на инсулта, защото за да оценим напълно това, което имаме днес, е важно да знаем какво сме имали преди няколко десетилетия. И бих искал да започна с два забележителни. Епидемиологични проекта, които смятам, че са положили основите на цялата съвременна епидемиология на инсулта. И двата проекта са инициирани в Съединените щати и съм сигурен, че ги познавате много добре. Единият е фрамингамското проучване на сърцето, което ни дава начините как да изчисляваме, Давани алгоритмите за провеждане на сърдечен удар. Другият е епидемиологичният проект на Рочестър, който беше първият епидемиологичен проект, който включи регистрирането на случаите на инсулт на базата на броя на населението. И е доста интересно, че тези два проекта всъщност ръководят, имам предвид, или насочват, Съдбата ми на учен изследовател през целия ми живот. Единият проект по отношение превенцията на удар, но за това ще говоря утре, а другият е случаите на инсулт и степента на тежест на заболяването, за което ще говоря днес. Един от създателите на проектите за епидемиология на инсулта беше професор Джак Уиснант, с който имах щастието да работя. Когато работех в клиниката Майо в началото на 90-те години в катедрата по епидемиология. И съм горд да изкажа уважението си към него като един от моите учители по епидемиология на инсулта. И така, да поговорим за драматичната промяна в епидемиологията на инсулта, която всички наблюдаваме през последните 30-35 години. Първото е, че критериите за изследвания върху случаите на инсулт търпят еволюция и продължават да се развиват. Първо бяха представени през 1987 на основата на международната класификация на болестите за инсулта. След това бяха доразвити от Малгрем като формални критерии за изследванията на случаите на инсулт. При следващата разработка през 1996 Садлоу и Уърлоу поставиха критериите за изследване на инсулта на базата на населението. След това през 2004 беше следващото обновяване и развиване на критериите. Световната здравна организация представи стъпките при методите на действие при инсулт през 2007 Още едно обновяване и най-новото Една разработка за инсулта, която току-що бе приета за публикуване в списание Инсулт, в която са изложени новите критерии за епидемиологични изследвания върху инсулта на базата на населението, която включва и новите определения за инсулт. Реално, първото международно епидемиологично изследване върху инсулта беше направено с подкрепата на Световната здравна организация в началото на 70-те години на миналия век. Беше публикувано през 1980-та. Това беше наистина забележително изследване в много отношения. То обхващаше 12 страни, като се регистрираха случаите на инсулт сред населението от всички възрасти и се проследяваше състоянието на всички пациенти с инсулт в продължение на една година. До тогава не беше правено такова изследване. И то установи нещо много интересно. Беше установено, че броят на случаите на инсулт е най-висок в най-развитите страни. И до преди 40 години това се смяташе за най-важното откритие и не само по отношение вариращия брой на случаите на инсулт. Изследването показа и много тревожна оценка за броя на фаталните случаи за една година, както можете да видите, 50% отбелязани тук с хоризонталната линия точки. И, че от всички тези фатални случаи, само 65% от пациентите оцеляват. Много висок процент. След 15 години Световната здравна организация направи отново такова изследване. Макар и в много по-ограничени параметри. Много хора са чували за него. Изследването Моника. То беше ограничено в възрастовата рамка между 35 и 64 години. И, както можете да видите, 15 години по-късно, мащабите на инцидентите в по-слабо развитите страни, като Русия и Литва, са едни от най-високите в света. Така че, епидемиологията беше започнала да се променя. Десет години по-късно Садлоу и Уърлоу представиха първия систематичен преглед на изследванията на база на населението, но ограничавайки анализите си в възрастовата група от 45 до 84 години. Установи се, че в 17-те страни, включени в метаанализа, различията на географски принцип са по-скоро умерени. Това изследване за първи път показа пропорционалността в частотата на различните типове инсулт – изхемичен, вътречерепен кръвоизлив и субарахноидален кръвоизлив. И след няколко минути ще ви покажа как изглежда това днес. В следващият систематичен преглед 6 години по-късно включихме в анализите всички хора независимо от възрастта им. И освен това, показахме по-умерените географски различия по отношение на инсулта. Проучването включваше, разбира се, повече изследвания 15 изследвания от 13 страни. След 5 години. И тези систематични проучвания бяха обновени с нашето по-масштабно систематично проучване на базата на населението. То включваше 56 базирани на населението изследвания, така че виждате рязкото повишаване на броя на епидемиологичните изследвания в света. Това бяха. Забележителни анализи. Можете да видите по точките на картата населението, обхванато от тези анализи. И резултатите бяха изумителни. Не очаквахме такива резултати. Остановихме, че анализите, проведени в продължение на 38 години, сочат, че случаите на инсулт в страните с високи доходи всъщност са намалели значително. С 42%, докато в страните с ниски и средни доходи, точно обратното може да го видите тук. Противоположната тенденция увеличаване на случаите на инсулт с 107%. И от около 2008 година мащабът на случаите на инсулт в страните с ниски и средни доходи всъщност надвишават този в страните с високи доходи. Това беше абсолютно неочаквано. Тези резултати в последствие се потвърдиха и от други епидемиологични изследвания, включително глобалното проучване на заболяването. Изследването на Аманда Трифт и колеги след почти 10 години потвърди големите различия в проявите на инсулта, като най-тежко засегнати се оказаха източноевропейските страни, бившите социалистически страни. Но ние доскоро не знаехме какво се случва в други страни, защото всички анализи се ограничаваха до публикуването на изследвания на базата на населението и по-точно по отношение броя случаи разпространението и инвалидизирането. И ето защо през 2008 глобалното изследване на заболяването, проведено от Института за метрична оценка на здравето към Университета на Вашингтон, определи специална експертна група по инсулт и бях поканен да ръководя тази група експерти, чиято цел беше да направят специфични оценки на инсулта в глобален мащаб по отношение брой случаи, разпространение и инвалидизиране. По настоящем тази експертна група се координира предимно от Сиатъл с участието на нашия институт по отношение менеджмента на групата. Тя включва 141 експерта от 41 страни посочени на тази карта. В това число и България. За тези, които не са много запознати с методологията на глобалното изследване на заболяването, ще я обясня съвсем накратко. Критериите за диагностициране на инсулт следват постановките на критериите за диагностика на Световната здравна организация, които са клинични критерии. За сега анализираме само първи случаи на инсулт. Предишни изследвания разглеждаха и двата, и първи, и повторен инсулт. За да бъде включена в оценките на глобалното изследване на заболяването, един доклад трябваше да предостави редица данни за инсулта. Брой случаи, разпространение, смъртност, фатални случаи. Защото само по този начин можем да извлечем тези данни и да ги включим в модела. Глобалното изследване на тежките заболявания е най-голямото епидемиологично проучване, провеждано до сега. То включва всички възможни източници на информация за рискови фактори, брой случаи, разпространение, социално-демографска характеристика, на базата на което изследването прави оценка на различната метрика при тежеста на инсулта и тежеста на повече от 300 здравни състояния по света. Изследването използва много сложно моделиране на основата на базисен регресионен анализ. За оценката на тежестта при инсулт бяха изискани изследвания от страни с високи доходи, като за база на оценката бяха приети сложните инсулти. Това означава население, наистина базирано на населението изследване, и приложихме много по-малко регресивни случаи на инсулт като елемент на критериите за изследвания за страни с нисък и среден доход. А който се интересува в подробности от Методологията за оценката на тежеста при инсулта препоръчвам статията посочена долу на слайда. Какво включва метриката при оценката на тежестта на заболяването? Обичайната метрика, която всички в епидемиологията използваме първи случай на инсулт, което е частотата на случаи на инсулт сред населението за една година. Разпространение на инсулта. Или броя на хората, които оцеляват при инсулт във всеки един момент. Смъртност, всички познаваме този тип метрика, свързано с инсулта инвалидизиране. За вас това може би е нещо ново. Това е мярка, която включва не само инвалидизирането, но също така загубата на годините, които преживяваме като здрави хора, заради инвалидизирането. Може би това е по-информативна метрика, отколкото само нивото на инвалидност. Също така прилагаме групиране на населението с инвалидност след инсулт, в зависимост от определени рискови фактори, което всъщност е мярка за риска в отделните групи население, който епидемиолозите следват навсякъде по света. Става дума за риск, който може да бъде елиминиран който е пропорционален на дадено заболяване, в нашия случай инсулта, който би могъл да се избегне, ако населението може да се отърве от определен рисков фактор или група рискови фактори. И напоследък, съвсем отскоро, прави ми оценка на риска от инсулт през целия живот. Това е впечатляващ материал, но ще ви покажа и някои резултати от него. Надявам се, че до няколко месеца материалът ще бъде публикуван в много престижно издание. Ние редовно публикуваме резултатите си, но в тази презентация ще ви покажа малко все още непубликувани данни, които няма да намерите в публикациите. Мащаб на случаите на инсулт. Както виждате, в мащабите на случаите на инсулт има огромни разлики. И. За съжаление, повечето от тежките случаи на тези инциденти заемат по-слабо развитите страни. И както можете да видите тук, България е с 38 000 нови случаи на инсулт годишно. Това е пълзящо увеличаване в сравнение с 1990. Ако разгледаме абсолютния брой на хората засегнати от инсулт, през 1990 и ги сравним с това, което имаме през 2016, ще видим, че броят на засегнатите от инсулт почти се е удвоил. И най-важното е, че сега почти 60% от случаите на инсулт се случват на хора под 70 години. Когато бях студент в медицински институт, ни учиха, че инсултът е заболяване, което засяга възрастните хора. Вече не. Инсултът всъщност вече е заболяване на хората в зряла възраст. Бих искал така да нарека тази възрастова група не възрастни хора. Важно е също, че мащабът на смъртността при инсулт, както и мащабът на броя на случаи, вървят надолу, в която и да е страна по света. Поне в повечето. Но броят на хората, които развиват инсулт или умират от инсулт, расте, както е показано на този слайд. Расте навсякъде. В България 2000 нови случая на инсулт всяка година. Но има и положителна тенденция. Намаляват причините, заради които хората в България умират от инсулт. Мащабът на разпространение. Като брой случаи и брой оцелели от инсулт се е повишил много, огромно повишение, линеарно повишение в последните 26 години. И отново най-голяма е тежестта в по-слабо развитите страни. На 60% от оцелелите след инсулт са под 70 годишна възраст. И последната мярка изгубените години от живота, прекарани в инвалидност. Виждате, изгубени са огромен брой години от живота, заради причинената от инсулт инвалидност. 116 милиона. И отново, сред населението, Взряла възраст под 70 години. 63% загуба на години заради инвалидност. Днес инсултът не е само втората по значение причина за смърт, но също и причина за инвалидност. Днес има много-много причини за инвалидност, които по-рано не са съществували. По-рано при първото международно изследване в световен мащаб инсултът беше на трето място като причина за смърт. Сега вече на второ място. Така че виждате огромната разлика и втора по значение причина, водеща до инвалидност. И ако можете да видите тенденциите, те са много тревожни. Това ни чака. Нашето изследване на глобалната тежест на заболяването показва също, че във всички възрастови групи рискът от инсулт е по-висок при мъжете, отколкото при жените. Най-голямата тежест, както вече споменах, търпят по-слабо развитите страни около 80% смъртност и инвалидност. Но може да попитате защо измеренията на инсулта се увеличават навсякъде. Може би ще си го обясним с нарастването и застаряването на населението. Които се наблюдават във всички страни по света. Но мога да ви кажа, че не всичко се обяснява с нарасналото и застаряващо население. Ако приемем тези две причини като основно и единствено обяснение за по-големите последствия от инсулта, тогава, пропорционално, тежестта на последствията не би могла да се промени в сравнение с други здравни състояния, но както можете да видите на тази графика, пропорционално има значително увеличение на смъртността вследствие на инсулта като основна причина за смърт, а също така 31% на увеличение на годините, преживени в условията на инвалидност. Така че това ни казва, че не всичко може да се обясни с нарастването на населението и застаряването му. Инсултът от трета основна причина за живот в условията на инвалидност вече е втора, в сравнение с всички други причини. Наблюдава се също, и ще ви покажа наблюденията ни за България, увеличаване на случаите на инсулт при по-млади хора. Хора под 45 години. Деца. В Окланд всяка година имаме около 20 случая на инсулт при деца. Всяка година. И броят им расте. И всички сме много наясно за реалната пандемия на наднорменото тегло и диабет втори тип. За съжаление, в тази посока Нова Зеландия е водеща страна по отношение наднормено тегло и диабет втори тип при млади хора и особено при деца. И за да обобщя. Днес инсултът е втората водеща причина за смърт и инвалидност. При последствията от инсулта се наблюдават много големи разлики на географски принцип, като най-тежки последствия от инсулта търпят страните с ниски и средни доходи. Инсултът вече не е болест на възрастното население. Даже нещо повече. Едно сравнително ново епидемиологично изследване в Оксфорд Показва, че ако комбинираме последствията от инсулта и транзитната изхимична атака и сравним това с острата коронарна болест, ще се окажем пред едно много стъписващо сравнение. Защото определението за инсулта днес се основава не само на клинични критерии, но също така и на. Тъкънни критерии. Транзитната изхемична атака е един от основните типове инсулт, и лечението основно зависи много от първите часове след развиването на симптоми. Това изследване показа, че ако сравним комбинирания мащаб на инсулта и транзитната изхемична атака с коронарната болест на сърцето. Последствията на първата комбинация са дори още по-тежки от тези на коронарната болест на сърцето и това се наблюдава особено при по хора. Но разбира се, това изследване трябва да се проведе и сред останалото население. Ако разгледаме пропорционално последствията от инсулта като причина за неврологични разстройства, ще видим същата картина. Това са най-тежките последствия при много неврологични заболявания. Те се държат на инсулта почти 50% от инвалидността и почти 70% от смъртността. И сега, съвсем нови данни, които още не са показвани, но се надявам скоро да бъдат публикувани, относно инсултът като рисков фактор за продължителността на живота. Всички знаем, че общият тип отчети на Световната организация по инсулт и други организации сочат Риск за един от 6 души. За един от 6 души инсултът е рисков фактор за продължителността на живота. Това е общата квота от Фрамингамското проучване. Но Фрамингамското проучване беше ограничено в голяма степен до бялото население на Съединените щати и последната му оценка се отнася за 90-те години на 20 век. Ние наистина не знаем какво се случва какво се случва с инсулта като риск за продължителността на живота в другите страни? И точно за това правим тези анализи на базата на глобалната оценка за тежестта на последствията от заболяването. И това, което открихме, за нас беше наистина невероятно. Остановихме 9 различни степени на рисковия фактор инсулт за продължителността на живота. Най-висока степен на риск открихме в Източна Азия и Източна Европа. Виждате в България. Рискът е един от трима, не един от шест, един от трима. Но най-висок риск установихме в Китай. Така че, глобално, рискът е един от четирима, не един от шестима. И този риск вече расте. От 1990 до 2017 рискът от инсулт се е повишил с 9% и като относителни понятия. Днес имаме точна оценка на риска за живота и тенденциите за почти всички страни в света, за 195 страни. И това е много важно. За информативни и образователни кампании, за кампании за превенция на инсулта, съобразени с спецификата на засегнатите страни. По-рано нямахме такива данни. Другото важно откритие на това изследване показа, че инсултът, като рисков фактор за живота, статистически е на едно и също ниво през един много голям възрастов диапазон между 25 и 75 годишна възраст. И това е важно послание за общественото здравеопазване. Така че интензивността на първичната превенция от инсулт, подчертавам първичната превенция от инсулт, трябва да се обоснове на същото. Превенция до 75 годишна възраст. Всички ние в практиката сме свикнали да мислим по друг начин. Обръщаме по-голямо внимание на средната възраст, на младежките години и игнорираме първичната превенция от инсулт при по-възрастните хора. Имаме доказателства, че не е така. Трябва да провеждаме еднакво интензивна стратегия за първичната превенция от инсулт и за тези Възрастни хора. И малко за рисковите фактори за инсулт също с още не публикувани данни. Тези данни ще бъдат публикувани до 2-3 месеца с съдействието на България. Виждате тук риска от тежки последствия при инсулт, определен от тези рискови фактори, изредени тук, много различен в различните страни. Но в световен мащаб около 90% от инсултите биха могли да се избегнат потенциално, ако се елиминират всички тези рискови фактори. И виждате разпространението на всички тези индивидуални рискови фактори в сравнение с тежките последици от инсулта. Отново бих искал да подчертая голямото значение на систоличното кръвно налягане, с което се обясняват 63% от случаите на инсулт. Но също така, и значението на фактори в начин на живот, които заедно обясняват над 70% от последствията на инсулта. И тези рискови фактори в начина на живот са диетичното хранене, пушенето, физическата активност и прекомерен индекс на телесната маса. Само 4 рискови фактора от начина на живот обясняват над 70% от тежките последствия на инсулта. Повече отколкото обясняваме с високото си столично кръвно налягане. И накрая, ако се интересувате от историческата промяна в международната класификация на болестите, Клара вече го спомена, мога да разбера от разговорите, че тя вече е говорила за това. Промяната е наистина историческа. През 2011 Световната здравна организация организира консултативна група по въпросите на инсулта за международната класификация на болестите 11. Аз бях един от членовете на тази група. Председател беше професор Бо Норвинг от Швеция. Обобщихме в цялата им пълнота всички доказателства за патофизиологията, управление, резултати, епидемиология на инсулта и предложихме да разгледаме инсулта като неврологично заболяване. През целите изминали 6 десетилетия, във всички предишни класификации инсултът беше определен като сърдечно-съдово заболяване. Наскоро тествахме тази класификация и тя доказа валидността си. И сега наистина се радвам да ви кажа, това е бърз преглед в класификацията на Световната здравна организация и можете да видите, че инсултът вече е част от списъка заболявания на нервната система. И това не е само терминологична промяна. Имахме силна съпротива и всъщност трудности от страна на кардиолозите, когато предложихме тези промени. И знаете ли защо? Защото това не е терминология, това е финансиране. Сега имаме наше собствено финансиране за развитието на обслужването при инсулт, за превенция на инсулта и за всичко, което преди вземаха кардиолозите. Има си предимствата за щастие за нас, защото сега ситуацията се промени. И тази класификация формално ще се задейства през септември тази година. Бих искал да споделя с вас някои бъдещи посоки в епидемиологията и превенцията на инсулта, така както ги виждам. Знаете, че през 2011 Обединените нации и Световната здравна организация приеха специален план за действие за намаляване на последствията от незаразните заболявания. Аз обаче виждам по-голям потенциал и приложение на програмите за превенция на сърдечно-съдовите болести и инсулта във всички страни на света. Неодавна Лансет събраха комисия по неврология, за да анализират последствията от инсулта в страните с ниски и средни доходи и да разработи стратегии. Които да могат да се приложат в тези страни. Така че ще предприемаме все повече действия, за да намалим тежестта на последствията на инсулта в страните с ниски и средни доходи, където тези последствия са най-много и най-тежки. Ще има и нови епидемиологични изследвания върху инсулта, за да се направи епидемиологичен регистр на инсулта. И бях много доволен да чуя, че Варненския университет и Клара планират да повторят такъв регистър. Както знаете, има едно много известно проучване за регистъра на инсулта, публикувано в началото на 2000-та година. Сега новото изследване с новото определение за инсулта ще включва и тъканни критерии за инсулт, не само клинични критерии. И е много важно и много своевременно да се разгледат тези тенденции и промени в епидемиологията на инсулта. И както ви показах, а се надявам и че ви убедих, че епидемиологията се развива много бързо. И тези данни са абсолютно важни, критично важни за планирането на здравните грижи. Не можете да прецените бройката легла, бройките специалисти, службите за извънболнична помощ, които се изискват за пациентите с инсулт, без тези данни. Тези данни, тези доказано обосновани данни, за планирането на здравните грижи. Предвиждам също така по-голямо участие на мобилните технологии за образователна работа и превенция на инсулта. И накрая бих искал да ви представя моите впечатления от развитието на епидемиологията на инсулта от широко подценявано нелечимо заболяване. На сбъркано място във всички предишни класификации, инсултът днес е високо лечимо, високо предотвратимо заболяване на точното си място в международната класификация на болестите, което много ми напомня историята на грозното патенце. Знаете го от детските години. Това е много впечатляващо. Мисля, че работим в една много вълнуваща област за. Превенцията и лечението на инсулта. И накрая искам да ви покажа Маорите от Нова Зеландия, отворени към тази превенция. Някой от вас може би ще го намерят за малко смущаващо, но всъщност има известен подтекст. Ще видите какви са. Те пеят и казват много хубави думи. Всички официални правителствени делегации, които идват в Нова Зеландия, са приветствани от тази хака. Нека да я чуем. Но ще ми отнеме няколко минути. Това са местните хора, Маори. Така? както са изглеждали преди 150 години. <ръпи> Наточете си зъбите, ударете с ярост и удоволствие. Това е представата за смърт. Това е смъртта, това е смъртта, това е живота. Той идва от слънцето, но то пак грее. Възкръсва, възкръсва. И се издига в висините на греещото слънце. Това е смъртта. Това е смъртта. Това е живота. Това е живота. кажа, че са много мили хора. Само танцът, с който показват гостоприемството си, е малко необичаен. Бих казал. Но са много мили хора. За съжаление, те са най-предразположени към инсулт в сравнение с европейските заселници. При тях рискът от инсулт е 2 до 3 пъти по-висок в сравнение с европейското население на Нова Зеландия. До известна степен може да се дължи и на генетиката, но също така и на фактори в начина на живот. Дори само по външния вид на тези мъже може да видите, че са много мускулести, а някои от тях са затластели. Така че и факторите в начина им на живот имат ролята си. Благодаря ви за вниманието!